След това се опита да извърши нарушение, но от не чисто. Уелтън отново преодолява футболисти на Етър. Шанс за Роналдо, удар на Роналдо. Втори гол за Роналдо и трети за Левски срещу Етър в днешната среща. Първото докосване на Роналдо след травмата, която получи само преди броени минути. И той прати топката във вратата на Станислав Нистеров. И отново на Уелтън бе главния виновник за атаката на сините в този случай. Добре смени посоката, опита удар, рикошет, който прати топката на крака на Роналдо, който от въздуха без никакви излишни забавяния я прати в мрежата на Етър. 3-0 за сините. Левски ще завърши с победа контролите си преди началото на FBET Лига. Това е сигурно. Уелтън и два гола на Роналдо само в разстояние на по-малко от 15 минути.